Здравейте, приятели! Това е Криси. Това е палатката на някои хора. Това е Борил. Това е Цветомила. А ето това е колата на Криси. А ето това е там. А ето това е огън. И сега ще ви покажа. Ето това е мама. А онова там цялото грамадие е Дунава. Аз съм надута от дома. Ето там има на акула. Ловиме риба. Чао, приятели, до утре!